Керамичният завод в Мирково разполага с нова модерна поточна линия за производство на керамични блокове. Качествената суровина и съвременната технология гарантират надежност, дълготрайност и всички необходими характеристики на произведените изделия. ProLife Technology ЕООД е създадена през 1993 година и се намира в село Мирково на 60 км от град София и на 110 от град Пловдив. Фирмата има дълъг опит в строителния бранш, както в България, така и в чужбина. От 2010 година собственикът е председател на Съюза на керамиците у нас. Неговата производствена база, с която разполага, е с площ над 80 000 квадратни метра, на която е разположен действащ завод за керамични изделия, а в процес на пуск е и нова технологична линия от най-съвременен тип. За нейното проектиране сме подбрали екип от най-добрите специалисти от Европа и България. Заводът работи по уникална технология, плод на дългогодишен опит и усилия на един професионален колектив. В новата линия на керамичен завод Мирково се произвежда широка гама от изделия. Това го прави гъвкав и конкурентно способен да отговори на нуждите на нашето съвремие и пазар. Община Костенец е символ на зеления оазис в Република България. Разположена в подножието на две планини, северните склонове на Рила и южните на Ихтиманска средна гора, с трите си лечебни минерални извора, използвани от древността и богатото си минало, преплитащо пътищата на различни култури, Костенец тепърва предстои да бъде преоткрит като атрактивна туристическа дестинация. Общината има невероятно историческо минало. В землището на Костенец са открити останки още от бронзовата епоха. Многобройни накити и предмети свидетелстват за тракийско, римско и византийско присъствие. Според местно предание на юг от местността Миликини ниви, в Костенския Балкан се е намирал летният дворец на Аарон, брат на Самуил, чиято майка била от тук. В близост до селището се намира и крепостта Траянови врата, изиграла ключова роля в историческите събития през средновековието. В миналото населението на Костенец се занимавало главно с добив на желязо. На негова територия се правили 40 вида ножове. Костенец е бил и важен кръстопът между източна Румелия и княжество България. След освобождението през 1888 година е завършена и пусната в експлоатация първата ЖП линия в района. Няколко месеца по-късно тя става и международно трасе, заедно с живописната природа и лековитата вода в областта. Взехме решение на Общинския съвет да създадем едно предприятие за туризъм, в което ще бъде включена и Траянова врата, Костенски водопад, музея, параклиси и църкви, изградени на територията, за да може да предлагаме една голяма палитра към туристическите агенции, като дойдат туристи, идвайки от София. Близостта ни от София до Костенец, тези 60 км по магистралата, ни дава възможност да развиваме все повече туризъм и да привличаме туристи на територията на общината, но за да дойдат туристи, ние трябва да им предложим една програма в рамките на 2 на 4 часа, които места да посетят. През тази година има възложени на Национално-археологическия музей възложени 2 разкопки. Едната е разкопката преди Траянова врата за разкриване на Стария римски път и фундаментите за самата Траянови врата, която е била като митница на времето. Тази година се навършват 1030 години от битката на Самуил, която той разбива Василий II. И следващата част от разкопките е в село Костенец при Горна църква. Предстои за 1030 годишнията да откриеме и музея в Костенец. На първо време с по-малко изложбени материали. Надявам се след време да ги разширим и все повече експонати да намерят мястото в музея в Костенец. Действаме в тази посока, за да може при извършените разкопки всички материали, които бъдат открити, да намерят място в този музей и той да бъде един център, който ще привлича туристи в бъдеще. Местното население е запазило в голяма част своята самобитна култура и обичаи, които се интерпретират по различен начин от много ярки самодейни групи. По традиция центровете, съхраняващи автентичния фолклор на Костенец, са читалищата в обсега на общината, каквото представлява и Прогрес 1907 година. През целия период на своето съществуване то развива разнообразна палитра от художествена и библиотечна дейност и е средище на културния живот в Костенец. Библиотеката разполага с над 50 000 документи от всички раздели на знанието. От 2010 година тя е включена в програма Глобални библиотеки България.
Тук се помещава и редакцията на общинския вестник Костенец днес. Към читалището функционират фолклорна формация, група за народни танци, Прави го за здраве, денс формация Виайлет и вокална формация Йова. В читалището се организират редица клубове и кръжоци, изложби и базари, както и много празници и концерти. Всяко едно от тези формации има участие през годината. Танцова формация Костенец спечели в Несебър преди около 2 седмици първо място на конкурса. След това, след една седмица в Хисара също спечели първо място. Говориме за деца. В същото време към читалището в село Костенец певческата група също спечели призови места в Хисария. Общината дава годишно между 50 и 70 хиляди от бюджета за участие на тези състави, както и подпомагане издръжката на читалищната дейност и, разбира се, участието пак по тези международни участия. В България участия, имаме пътувания в годините назад, в Чехия, в Германия, в Турция. Разбира се, участие имаме на различни конкурси. В Гърция имаме участие. През 18 и 19 век произведенията на костенските абаджии се продавали в Босна и Херцеговина, а на изток стигали чак до Цареград и Мала Азия. Именно от еснавските кръгове израснала и малата костенска възрожденска буржуазия, която застанала начало на учебно дело, а по-късно и на борбата за самостоятелна българска църква. Друг традиционен занаят, запазен и до днес, е изписването на яйца за Велик ден. Практикуван от жените, той има своите тънкости и изисква голямо търпение, но крайният резултат е впечатляващ. Такъв безспорно е луксозният спортно-тренировъчен комплекс, ситуиран в централната част на Костенец на стойност 6 милиона лева. Той е по проект за подобряване качеството на живот на хората тук и е финансиран със средства по мярка 321 от Програмата за развитие на селските райони, като включва реновирано футболно игрище, паркинг, обслужващи сгради, нови трибуни за зрителите, игрище за мини футбол с изкуствено тревно покритие, лекоатлетическа писта с 4 пътеки за бягане и зона за дълъг и троен скок, както и осветление. Към тях, разбира се, има и действаща многофункционална сграда на 2 нива с фитнес зала, помещение за пресконференции и такова за медицинско обслужване, но което е по-важно, всички съоръжения са проектирани със свободен достъп за хора с увреждания. Хората и жителите и гостите на община Костенец могат да се радват на едно съоръжение, което има европейски тип, с осветление на стадиона, това, което го няма и в голяма част от отборите в А група, но ние залагаме за бъдещето на децата, работим основно, защото спорта е здраве и в тези направления сме се съсредоточили и по всякакъв начин финансово подпомагаме спортните дружества на територията на общината, като почнем от футбол мъже, футбол деца, лека атлетика, 2 клуба, джудо, карате, волейбол, баскетбол. Така че всички тези направления общината е спонсор на тези дружества, като голяма част от средствата за пътуване по състезания се поемат от общината. През изминалите години сме заделили между 40 и 50 хиляди лева годишно. Тази година сме заделили 34 хиляди лева годишно за дофинансиране на спортните клубове. Имаме идея през този мандат да реализираме тенис корт с баскетболно игрище. За 80 годишнината на футбола в град Костенец, наскоро ветераните от местния отбор Бенковски организираха бенефисен приятелски матч с приятелите си от Локомотив Пловдив. След паметната среща бе подписано и официално споразумение между футболен клуб Бенковски Костенец и професионален футболен клуб Локомотив Пловдив за бъдеща съвместна дейност в областта на детско-юношеския футбол и аматьорските надпревари в града. Кметът на община Костенец, господин Радостин Радев, получи футболна топка с автографите на ветераните гости от Пловдив, а треньора на Бенковски Родан Радев бе награден с сребърна значка от деятелите на Локомотив в Пловдив. Как се справят младите последователи на най-популярната игра у нас, съвместявайки 2 длъжности, предстои да узнаете сега. Фитнес инструктор съм и треньор по футбол. Залата работи отскоро, посещаемостта е добра. Идват нови хора, на които му обяснявам смисъл за упражнения, как работят самите уреди. Първо се започва с по-леки натоварвания, разбира се. Постепенно се усилват нещата. Какво очакват любителите на най-популярната игра? Може би скоро отбора на Бенковски да бъде в едно ниво по-напред в футболната йерархия? И да, надяваме се това да се случи. И децата да върват нагоре.
Разбира се, емблематичните спортни надпревари и патент за община Костенец не спират до тук. На негова територия се провеждат още рали Траянови врата, кръг от националния автомобилен рали шампионат. Сходен рейтинг и популярност има и рали България, чийто маршрут преминава също през Костенец в периода юни или юли, което предоставя възможност и за палаткови лагери. Набиращ все по-голяма скорост и мащаби е и мотосъбора в село Долна Василица. На мястото е изградено трасе и за мотокрос, като събитието печели все повече ентусиасти, каквато е приликата с конските надбягвания на Тодоров ден в местността Миликини ниви на 15 км от Костенец, на които се организират състезания с коне и се предават специални украси и оборудване за езда. Еталон в това отношение е и лятната работилничка за игри и мечти в Народно читалище Просвета 1881 година и празника на град Костенец, който е факт в четвъртата събота на месец септември, с предварително планирани концерти, тематични изложби, инициативи свързани с историята на града и футболен турнир за Купа Костенец. Как се преплитат още култура, история и спорт сега? Организираме детска спортна ваканция, която е с начало от 20 юни и приключва на 1 септември. Т.е. това са 3 дни занимания с деца. Децата се занимават основно тук и ползваме басейн, който е в близост, но не е част от спортно-тренировъчния комплекс. Предоставяме услуги, като фитнес програми съставят фитнес инструкторите ни, отделно от фитнеса, който е детската спортна ваканция, организираме мероприятия, разполагаме с кафе сладкарница, в която се провеждат детски рождени дни. Майките, водейки децата си, децата играят на стадиона, както на лекоатлетическите писти. И майките спокойно могат да седнат и да наблюдават децата си, да бъдат спокойни за тях. Вече 5 години работя с деца. Доставя ми голямо удоволствие. Цял живот съм се занимала с спорт. Завършила съм спортно училище на ЦСК. Мисля, че ми е призвание. Обичам децата, обичам спорта и давам всичко от себе си децата да бъдат доволни, щастливи и да им предоставяме среда, в която да се чувстват добре. Пунктуална точка на нашия съдържателен маршрут днес е крепостта Стенос, разположена на 15 км от Костенец до магистрала Тракия в Средна гора. Тя е олицетворение на национално-историческото наследство в региона и е уникална по своята конструкция. Монументът е историческо място на седловината между средногорските ридове Еледжик и Голак. Първите писмени сведения за нея датират от 3 век. Крепостта е известна също като Щипон и има план на удължен правоъгълник. Поручена е щателно при археологически разкопки през 1985 г. от професор Димитрина Джонова, като е разкрита монументална сграда, гарнизон с построен вътрешен двор, открит приземен етаж, 6 входа и 3 вътрешни кули, направени от камъни и 5 реда плоски тухли. Намерени са и 124 бронзови монети от времето на византийските императори Юстиниан и Анастасий. Открити са и няколко запазени хромела, 22 долиума за съхранение на жито и брашно и множество латински надписи. Естественото продължение на този дълъг и славен процес в следващите минути. Целта на тези проучвания е да възкресим всъщност славата на едно много значимо историческо място за българската история. Това е Траяновата врата. Всъщност тя се намира в една от най-високите части на диагоналния път, който е много древен път и много важна сухоземна артерия, свързваща Европа с Азия, повече от 2-3 хиляди години. Това, което се знае за изграждането на пътя, първоначалното изграждане на пътя, датира от началото на римската епоха, най-вероятно времето на Нерон. Вече този път е оформен с настилка, с съответните съоръжения, които са характерни за римското пътно строителство, пътни станции и други пътни знаци. Намерени са няколко надписа по трасето на този път. Разбира се, те са от района западно от Сердика, днес София, но пътя по принцип в балканската си част свързва Белград или древния Сингидунум с Константинопол, сега Истанбул. Някъде в района на Траяновата порта
и прохода Траянови врата е станала забележителната победна битка на цар Самуил 986 година и то се знае, че на 17 август той е победил византийската войска на император Василий II. Спомен за победата над Василий е отразен 30 години след нея в битолския надпис на племенника на цар Самуил Иван Владислав. Сведения за битката дават още византийските летописци Йоан Скилица и Георги Кедрин, източните автори Яхия Антиохийски и Матей Едески, както и арменеца Стефан Таронски, но най-много данни за прохода и сражението дава Лъв Дякон, който е бил пряк очевидец и хронист на Василий II. Съществуват сведения, че тук съвсем наблизо е съществувало едно село на Дървенджи. Това са онази категория хора, които охраняват пътища и са на специална служба в Османската империя. Търсейки стената, която е преграждала прохода, съвсем случайно и неочаквано се натъкнахме на некропол, който по всяка вероятност е некропола на селището, което охранявало прохода през османския период и възраждането. До момента имаме 9 скелета, от които 3 на деца под 3 годишна възраст. Останалите индивиди са израснали. През 2015 година приключи проект по оперативна програма Регионално развитие, чрез който крепостта е консервирана и реставрирана, изграден е туристически информационен център, изгледна площадка и 2 екопътеки с необходимите указателни табели. Още от съвременната иновативна картина сега. Туристическият информационен център е отворен за посетители от понеделник до неделя с работно време от 19 до 18 часа. Самата крепост Стенос е римска, като датировка я датираме по намерените монетни находки края на 4 век. Сега по време на реставрацията монетите, които се намериха, са в този период. Римска е крепостта. Самата крепост е била военен гарнизон, среден тип римски кастел, някъде за около 100-120 войника максимум. Така главният вход на крепостта е от север, фланкиране от 2 петлъгълни островърхи кули. Самият двор е бил застроен от поредица от арки, така достигащи до втория етаж, като складови помещения, спални помещения. От юг има още една кула, тя е триъгълна. На всяка една от крепостните стени, странично и на кулите, има така малки вратички, наречени потерни, за внезапно излизане, евентуално при обсада за излъз на гарнизона. Самата крепост е така интересна в архитектурен план, построена е върху скален масив, директно върху скала, без копаване, с неправилна форма, но вече както е позволил самият терен, като удължен неправилен правоъгълник. Също така в южната част на двора, сега при последните разкопки, има намерени 2 делви. Те са вкопани в земята, служили са за съхранение за зърнени продукти. На източната крепостна стена се намира таен подземен тунел, достигащ до реката. Служил е за снабдяване с вода и евентуално при обсада за излъз на гарнизона. Самият тунел е бил дълъг някъде около 25 метра, 2,37 метра е височината и 1,40 е широчината. Съвсем спокойно, така човешки ръст е можело да премине. Но сега самият изход извън крепостната стена е разрушен. Запазен е реално входът. Забележителните характеристики обаче не спират до тук. Известният Костенски водопад, разположен над река Чавча в центъра на Вили Костенец, е природна забележителност от 1974 година. Той винаги е бил най-значимата туристическа атракция в община Костенец. Височината на пада на водата е около 10 метра. Част от обекта са естествените пещери и скални образования, които по презумпция са защитени от закона. Водопадът е описан и от ненадминатия Иван Вазов през 1917 година в творбите му "Какво пее планината" и "Костенец. Пътни бележки". Същият се посещава целогодишно, като инфраструктурата му дава възможност за хранене и паркинг. Водопадът е изходен пункт за основните туристически маршрути в северния дял на Рила планина по посока на Белмекен. Ключова роля за развитието на туризма в общината има и факта, че знакова ерия от територията на Вили Костенец е разположена в Националния парк Рила,
който е най-големия в България и един от най-значимите в Европа, сертифициран от Пан Паркс поради съхранената си природа. В него има над 140 езера, извънредно богата флора и фауна, 17 хижи и резерватите Скакавица, Централен и Рилски резерват, Парангалица и Ибър, за да стигнем и до Параклиса Успение Богородично в село Костенец. Той се намира в местността Горна църква. На това място са разкрити очертания от стара християнска базилика от 5 век, а архитектурното творение е осветено лично от негово светейшество патриарх Максим. Редом до него се нарежда и храма Свети великомъченик Георги в град Костенец. Осветен през 1932 година, той прави впечатление с красивата си дърворезба на олтара и владишкия трон, а в двора му са изградени чешма и пейки за почивка на богомолците. С няколко думи: силни характери, сладки победи и велики мигове, готови да прославят на души на Жир, община Костенец, далеч извън пределите на страната, превръщайки я в апотеоз на славата и стилните към нея измерения.